Така е нашата съдба. Немили, не клети, не драги, да участваме в паради. Времето на мирните протести, сега е ред на бой и масови арести. Писъци, крясъци, оглушителни трясъци, човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка, а учех точно преди месец да иска запалка. После се чудят защо не са обичани, може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и умруци, дева тия униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери, ама иначе от залата ела го намери. На 2 години вече спаля Мерцедеса, а европарите, кажи ми ти къде са? Тариката иска в джоба ми да погледне, от толкова пара нема ли да ти приседне? Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е реден параван, а мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педари, проститутки, това ни е хайлайфа, гнусни същества, от които ми се драйфа. 10 лева на глас, така се управлява, а на мен ми викат Геур в собствената ми държава. Заведете пенсионерите на море в Киев, следващия премиер се казва Милко Калайджиев. Яки моменти, доста рядко, народа го интересува само къде е Патко. Не останаха паркове от кооперация, децата изпушиха сумата и плантации. Срещу 20 лева имаш пушка ловна, а за убийство само 2 години условна. Съден министър, до сега не съм видял, това е хепи енд, ама в турски сериал. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите.